Здравейте на Пъст трапеза, на гости на Благоевград за втора поредна година. 21 май, празникът на града. Отново, за втора година, имаме представители от Гоце Дечев от професионалната гимназия. Ще помоля един по един те да се представят, да кажат откъде са, какво ги доведе тук и какво ще ни покажат. Добър ден, Борис Канатов. От град Гоце Делчев. Училище е професионална гимназия по механизация на селското стопанство Пейо Крачолов-Яворов. Паралелка готвачи. Какво ще ни приготвите днес? За предастия домати шмеркезе. Как за... се приготвяте? Ами доматите се издълбават, след което шмеркезето се прибавя чесън и копър, прибавят се издълбаните вътрешности на доматите и се слагат вътре. Добре, а след това за основно? За основно ще приготвим неврокопска мозайка. Тя се приготвя по следния начин. Каймата се омесва с едно яйце, овкусява се. След това се добавят нарязани краставички, моркови, варени яйца. Пак се омесва и се слага форма за кекс. Чудесно! А какво прави сега? За десерт правим палачинки с катък. Чудесно! Ще ги опитаме тях да ни представиш твоите съученици. Ами да, това е... Как се казва? Георги Митков. Здравей, Георги, да ни кажеш нещо интересно за вашата гимназия. Ами да, днеска е голям и хубав ден, прекрасен. Мисля, че ще се представиме чудесно нашата гимназия и се надяваме да спечелим. Този път. Ами, това е. Няма какво друго. Печалбата е любовта на всички наши зрители и това, че с вашето присъствие ние ще работим за запазване на кулинарните традиции, нали така? Да. Ами... Да ми кажеш, този зелен лук за какво е? Този зелен лук ще го използваме за да може да връзим палачинките. Но първо ще го бланшираме, да, в вряла вода за няколко секунди. След това ще го изстудиме, за да омекне и така по-лесно да се връзват палачинките. Лесно, представи другите твои съученици. Това е моят съученик Велко Шонтов. Той е също така много един, много добър, така да кажа, бъдещ готвач. Ами той ще ви разкаже по-обширно за... Ми за това, дето правиме. За... Здравей, Велко, какво правиш? Сега режа моркови за гарнитурата. Ще ги правя и на лентички, пак да украсиме мозайката. И така. От кой клас си ти? 11-я. Какво ви доведе тук? За да участваме в пъстата трапеза и да и в фестивала. Добре, благодаря. След малко ще видим какво ще ни приготвите.
Thank you.
пъста трапеза на гости на Благоевград за втора година на празника на града. Сме на площада на общината, където освен младите ученици има един наш добър приятел и добър познайник. Това е Стефан. Стефан от София, хотел Best Western, Expo Hotel. Здравей, кажи какво си ни приготвил днес. Здравейте, днес ви приготвих една салата фантазия, която е много вкусна. Ще се изобилие от марули и от колбаси, пармезан, чери домат, беби моцарела, маслинки. Приготвил съм заек от тракийски, задушен с картофки, лук, морков, чушка и едно младо кокото на зайче. Също съм приготвил и задушени картофки с бекон, кисела краставичка. Също е много вкусно. Съм го изработил от кори от баница и от тесто. Съм го изпекал. Точно ще я да попитам тези хубави съда от какво са приготвени, ти ме изпревари. Това е битово приготвяне за механи, за изложение. Да ми разкажеш, откъде ти дойде идеята за този заек? Ами, доколкото знаех, че не се е било приготвил заек на пъста трапеза. Така е. И исках да ви изненадам с тази моя идея. Добре, благодаря ти за хубавата изненада. Предполагам, че е вкусна. Ние сега ще я опитаме. Да, заповядайте. Ето, че нашите гости от Гоце Делчев вече са готови с техните презентации. Да видим в крайна сметка на финала какво се е получило. Да ни кажеш отново какво имаме като представяне, училище, ястия и всичко. Значи, казвам се Борис Канатов от град Гоце Делчев. Съм уча в ПГ по МСС Пейо Яворов, професия готвач. Сега тук приготвихме ви като предястие домати с меркезе и палачинка с кътък за основно неврокопска мозайка и за десерт ябълки с мед. Добре, да кажем, че вие сте отбор А. Да. Добре. Отбор Б кой е? Ти ли си отбор Б? Ние сме отбор Б. Същото меню? Имаме също, да. Добре. Домати, пълни с кътък, също така и палачинки, също пълни с тая смес. Нещо интересно да ми кажеш за тази мозайка? Ми, да кажем, тя е традиционна за нашия край. И не знам какво друго да кажа за нея. Каква трябва да бъде гарнитурата? Има ли някакво значение? Ами, по изборно трябва горе-долу да се впада с вкуса на мозайката. Тоест, какво сте ни препоръчали тук за гарнитура? Препоръчали сме картофи, малко моркови, краставички и домати. Тоест, сурови зеленчуци и малко сварени? Да. Как са вкусените? Ами, кой както иска. Някои, защото ги обичат по-солени, други ги обичат по-неовкусени. Кой както иска да си ги овкусява. Добре. Ами, сега можем ли да опитаме? Може да. Добре. Моля да дойдете тук при мен за малка изненада. Да ми кажете първо кой е отбора, който е в тази част. Да. Как се казвате? Борис Канатов. Николай Джунов. Значи, журито така определи, че като вкус сте доста близки, но като визия, според нас, тази част е по-добре представена. Затова ви
така с още по-голям стимул ви подаряваме по една книга, от която вие да се учите и да така експериментирате новите си така произведения, те първа, които ще започнете да правите. Благодаря. Благодаря много. Сега да ви се представите вие, кои бяхте? Велик Шонтов. Георги Митков. С малко, но все пак трябва да има победители. Затова за вас така един стимул, един вид като на чирака да продължавате да работите по една така рекламна дъска. Заповядайте. Честито.